Здравейте хора, тук сме с приятелката ми, Даная. Извинявам се, че не съм качвала толкова много време, просто вече имам и други социални мрежи и качвам и в тях и YouTube тотално го бях забравила. Много съжалявам хора. Така, сега, елате да видим котката, в която трябва да я нахраним. Къде остави салама, бе? Ето го. А Да повикаме някак си. Ще ходим да викаме Салам котка. Салам бурк, котката. Да. Ето го котото. Ето го. Много е сладко. Надявам се да го яде, защото с 300 мъки го извадих. Ето го, когато е много сладко, знам, но аз тъй не мога да го... Да, тя има алергия. Да, със съжаление. Мисля, не съм искала да имам алергия, но просто се случи. Чао хора!